Официално ми писна постоянно да се чудим какво да правим. Затова ни взех това. Our Date Jar. Вътре има 60 срещи и нито една не започва с какво ти се прави. И изтеглихме първата среща. Като за без пари. Аз си помислих, звучи обещаващо. А той се зарадва и каза: най-накрая среща, която няма да ми излезе солено. Взехме каквото ни трябва за срещата. Одеяла, лаптоп и 3 пъти повече храна, отколкото беше нужно. И тръгнахме. Без план, без резервации. Само ние и една идея, която не беше сложна, но абсолютно перфектна. Правихме си кино, малко, уютно и само за нас. И честно казано беше по-хубаво от всички киновечери до сега. Цялата среща ни излезе 0 лева. Добре де, храната беше малко извън бюджета. В тези моменти между смеха с пълна уста и трохите навсякъде си казах: ето такива срещи, помниш, не са нужни големи планове, а само истински моменти заедно. И храна, разбира се. Среща номер 1 напълно успешна, а Буркана чака следващото изтегляне.